Започваме по-нестандартно с професор Вучков размисли и страсти. Имам една молба към вас. Заповядайте. Понеже гледам и отделно вашето предаване, за да не си пречем, в другата стая гледа моя баща. Да. И аз ви следа. Много ви моля, нека чрез вашия ефир поканете го да дойде при мен и да пием по едно питие. Благодаря ви много. И аз имам една молба. Понеже с моя колега Руслан Маинов се подготвяме по различни методики за шоуто, искам да му кажа чрез вашия ефир. Руслане, вече съм в студиото. Дояждай си дреболийките и пристигай. Всичко хубаво, бъдете жив и здрав. Отваряме широко ноздри и гледаме размисли и страсти по СКАТ. В едно свое събиране с партийния актив и с всички медии, той чул съм го със собствените си очи. Маинов, някой май слуша изпод вежди. Това беше всичко за тази вечер. Гледайте ни и утре веднага след... То няма Big Brother, след Не ми иксат каквото дадат там по Нова телевизия. Важното е, че точно в 22 часа дано. И помнете, секса е като спорта. Важно е участието, не победата. А сега олимпийските ни надежди. Яна И Жана!